Здравейте! Това ще ми е първия клип, затова аз да се представя. Аз съм Гери. Моята модна тенденция днес ще бъде козметиката и коледните подаръци. Първо да кажа, аз съм на 11 години. Да. Така, първото, което ще направя е козметиката. Така. Какво си нося тук ли? Крем за лице. Много хубав. С мирис на цветя. Уникален е. Ето вижте го. Рулон за подмишници. Всеки би трябвало да има. За да се пази, защото почват да смърдят. Пила за ногти. Всеки има. Страхотно. Така. Исках да покажа после една тайна. Така. Това е глан за устни. Страхотен е. Това е глан с смисъл оранжево червило, розово червило, лилава спирала, розов гланц, фондютен, сенки и брокати в най-различни цветове. Розово, тъмно розово, светло розово, светло синьо, бяло, златно и златно кафяво. Журниково кафяво. Така. В другия епизод епизод ще публикувам как да се гримирате за Коледа. Тайната, която исках да ви покажа сега е божествения крем на Дева. Виждате ли го с бадем? Най-хубавия крем за лице. Ето го, да ви го покажа. Той струва само 19,95. Да ви покажа какво утре ще се занимаваме в подаръчетата. Тази кутийка вчера я направих и реших да ви я покажа от така и от така. Направих я от картон и лепил. И разбира се, малко декорация. Искам да публикувате и да ми казвате всичко. Защото днес ще настава Коледа. Утре, по-точно ще е бъдни вечер. Затова искам да кажа нещо. Тук вече ще бъде супер. Извинявайте. Така, затова искам да публикувате и разбира се да ми харесвате клиповете. От мен, чао!